Така, здравейте пак. Искам да ви говоря много набързо за едно много така лесно програмистско туче, малко в духа на трудните неща за тестване, за които говори Андрей в началото. Значи, представете си ситуация, имате някаква тестова среда, в която вършите едни и същи неща, тип, най-често I.O., които няма нужда да са прекалено reliable, durable или така нататък, защото така или иначе става дума за тестови данни и това нещо се изхвърля веднага. Това, за което става дума тук, е Eat My Data или още Leap Eat My Data. Върви само на Linux. Debian, базираните дистрибуции при тях се инсталира елементарно. Apt-get install. Как се ползва? Слага се едно викане на Eat My Data преди вашата команда за тестовете. Пускате, всичко друго е абсолютно, нали, абсолютно едно и също. Тук нататък абсолютно всеки достъп до диска, вместо, нали, ако има викане на F-Sync, това нещо се подменя и не се извиква. Много забавно е, ако ползвате някоя база данни, като MySQL или нещо такова, да и подмените стартиращия скрипт, да плъзнете Eat My Data отпред. И така, нали, по този начин превръщаме всяка база в MongoDB. Но важното е, че работи бързо и че може да ни свърши работа. Поне в предната работа успях, нали, с поне 30% да сваля времето за пускане на тестове, като финтирах MySQL по този начин и извиках, нали, промених извикването на тест ранъра. Така е, ползвайте го и се кефете. Толкова.